И сега някакъв мап. И сега мисля, започваме прелатния личета. Аз не ги изчил. Стига, мамо. И продължаваме малко прекъсване от майка. Да. И сега почваме. Кога предпочитни деца обажда? Да играме към... Това е почванката. Да почва. Знаете ли, че аз играя на Xbox? Да, знаем. Ама хората не знаят. Между другото, правилата пише да се лети. Най-пред това, на първия джъмп пише да се летим. Това ще летя. Защото ти знае, че аз съм видяла тук над мен свършва. Джъмпа свършва над мене. Е доста трудно. Пише, ако паднеш да се отидеш на старото място. Нали да се отидеш на старото място? Що не се отиваш? Защото не искам толкова рано. От сега ще го правя. Така имам предвид. Ползвам едно приложение, такова много яко. Приложение... Има ли го за компютър приложението? Не. Приложението Това е само... Мода е само за компютър. И няма модове, затова не слагат такова. Той джъмп е изтеглен. Естествено. Те, които не знаят. Между другото няма да слагам описание, защото всичко, тук заминавам джъмпа, всичко ще го казвам в клипа. Което има, да. Защо? Ако лагна. играеш... Хора, изчакат Ако малко. играеш с... Имах малко прекъсване, бъгна ми. Сега да продължим към играта. Взем си стрели. И продължаваме. Аз играя на GTA 5. Лесният джъмп. Най-лесният джъмп. Паднах. Най-лесният пък паднах. Да. Ама е много дълъг пък. Омага. Човек, знаеш къде ще аз се забия? Хора, съжалявам, ама... Знаеш къде ще аз се забия? Къде? В ето стълб. Бързо, вчеш ми с мотори ще забия в стълб. Да, Което е се спусках от планина с бясна скорост. Хора, бъгна ми. Нищо, това не пречи. Ей, хора, ако имате Xbox, по-добре не си купувайте GTA 5. Що? Защото няма онлайн. Що? Трябва по 100 лева. Не играеш и още не... Трябва, ако влезеш и ако те уби някой, трябва по 100 лева. Да, това е вярно. Ние за това не можем сега онлайн да играем. Затова снимаме тъпи клипчета, защото сме пълни жълкари. Ама гледай колко съм бъз. Така че продължаваме това. Гледай съм. Сега изниква един камък и вхваща 500 метра на напред и умирам. Мале, само 3 минути. Омага! Брат, играх само 3 минути. Хора, между другото, аз съм там всичко в играта, защото... Омага! Играх, но нещо ми е бъгна Падах в водата и умрях. Нещо ми е... Мише! Добре, аз това го знаех. Аз всичко... Хора, между другото, аз имам всичко, ще кажа... Минах с джъмп, но ми изписа, ще може повече от 15 минути клип. Минал всичко, но сега го правя с по-малко време, за да ми даде. Да го кача. И ще го кача, но сега е на 3 минути. Не, хора. Айде просто отиде там на креатив, бе. Няма. Той ти става по-дълъг клипа, бе, тъп. Не го ли усещаш? Усещам го. Но сега с какво се правиш? Виж колко е дълъг. 5 минути.